Здравейте хора, аз Мазвия не стая. Чувствам се все едно не съм снимал клипове от 2 седмици. Аз не съм снимал само от 1 седмица. Надявам се сте си починали добре от развъдника, защото днес това ще правим. Ще развъждаме лисици. Първо, това е много летен цвят. Мисля, че е подходящ за днес. Първо, какво да ви разкажа за Мъци турнето? Мина много готино, снимах се с много от вас. Радвам се, че успяхте да дойдете. Ако сте посетили турнето в някои от градовете, ще се радвам да разкажете как сте си изкарали долу в коментарите. Определено беше изтощително, защото 6 дена в 6 града не е за всеки. Но да минаваме направо на въпроса. На какво ще реагираме днес? Какво ще правим днес? От почти година получавам молби от вас да реагирам на това предаване. Защо толкова много настоявате? Ами защото това е всичко, което вие искате да гледате в този канал. Само че повече. Дори бих казал в повече. То е аматьорско като съдби на кръстопът, но дори още по-аматьорско. То е със скандално нисък бюджет, дори имам чувството, че предаването е дало пари на продуцентите, за да се навият да го правят. То е нагласено като цената на истината, но всъщност е дори още по-нагласено от нагласено. Поне така си мислях, докато водещият Христо Запрянов не разсея всичките ми съмнения с това изявление. Хвана ти в изневяра не е нагласено от 2008 година. А кой е Христо? Водещият? Съвсем случайно това е един лисичок от предишен епизод, на който реагирахме с Флора. Искаше да си хапне това, което си е хапвало като малко. Айде малко по същество. Хванати в изневяра е предаване, което разследва неверни партньори, които изневеряват на половинките си, като ги следи по улицата и най-често ги заснема докато правят секс. Тези кадри аз съм ги махнал, разбира се. След това водещият Христо с вродената си вампирска сексуалност посещава клиентката, показва кадрите, на които партньорът на клиентката изневерява и започва да я насъсква да отидат при партньора, за да му вдигнат скандал. Тоест цирят както винаги е на ниво. Разликата е, че това предаване няма идея. Други предавания имат една дебела отвивка от сеир, но в сърцевината е примерно желанието на предаването да обогати културата на българина на юридическо ниво, примерно както е в съдебен спор. Big Brother, това е сеир и скандали, но в сърцевината това е един социален експеримент, който иска да сложи в една къща 15 популярни българини и да види какво ще стане. Усещате на къде бия, че всяко предаване си има някаква всъщност морална цел, без значение колко бяга от нея по време на изпълнението си. А цената на истината е 100% селташки сеир и ако го видите някъде и то се опитва да ви пипне, му направете така. На всичкото отгоре, качеството на картината никога не е било толкова лошо, абе това е един екстремен епизод. Само преди да започнем, Мъци Мърч, както и двете ми книги Лисица и Чифт, можете да откриете ето тук. А ако сте нови в канала или сте забравили, можете да се абонирате, като по този начин ще помогнете много за развитието на, може би, единствения български канал само за реакции. Сега нека вземем тази клапа, която имам чувство, че не съм хващал от месеци, и да започваме! Любовта има много лица. Започва се доста невъзпитано, виждате как. Представете си колко епични представяния на ТВ водещи имаме в България. От това... Слави Трифонов! До това... Кости е братският крал, негово величество Азис! До това дори! Ха-ха, ръкия! И накрая... Това са въпросите, с които хванати в изневяра се сблъсква във всеки епизод. В този ще видите част от отговорите им. Срещнете се с нашата клиентка. Вижда се, че човека го осигуряват на минимална работна заплата и изобщо не му се занимава с това. Име Нина Драганова. Години 21. Ами, 21, добре, ама там пише 27. Професия – студентка. Нина се бори с страста на приятеля си към алкохола, а може би и към още нещо. А може би и като още нещо. Ми, значи, запознахме се... Я да видим сега нейното интервю. Както разбрахме от статията от 2008, това предаване не е нагласено. По телевизия Дайхман се излъчва. Ако случайно си помислите, че нещо не се връзва, че те не играят достатъчно добре, да знаете, че това не са актьори, те затова не играят добре. И долу виждаме истинският флаг на Македония. Случайно... Тъна кръчма... Бях с компания и той беше там с негова компания и... И защо хабиш от телевизионното време да ни разказваш тази супер битова и обикновена история? Така ни запознахме.
той ме покани на неговата маса и черпеше. Тук сега си измисля, защото не е сигурно явно какъв е сценария. Както разбрахме, това не са актьори, те не могат да помнат реплики толкова добре и като запецнат, понеже втори дубъл на такива предавания никога не се прави, има... И... какво прави? Черпеше ме. Говорихме си... Да? После си тръгнахме по-отделно. А, т.е. това не е момента, в който двамата сте тръгнали, а някаква обикновена история. И на следващия ден се запознах с друг мъж. Някъде не се виждахме, не си бяхме разменили телефоните. Случайно се срещнахме след около месец. Пак на същото място. В кръчмата. От това ако не излезе страхотна връзка, няма как. И пак пихме и оттам в тях. Там спах. Не особено ентусиазирана. Даже ако можеше говорителя да ни го разкаже, това просто да стане по-бързо. Там започна всичко. И харесах... Първо нищо не му харесах, после. А, и като нищо не му хареса, тогава защо си отишла да правиш секс с него? След време беше много добър по душа. Услужлив беше, ходеше ми по газа. И това му е второто най-хубаво качество след душата. Слушаше ме. Добър секс правеше. Този? Или е правил добър секс, ма не с тебе? Втория месец, както се запознахме, се пренесох при него да живея. Тогава постоянно се караме и се биеме. И това от втория месец, след като сте само два месеца заедно, ти защо продължаваш да си с него? Едва ли си имала, ти си голямо момиче, едва ли си имала време да се влюбиш толкова много? Много голям проблем има той с алкохола. И ти сигурно си изненадана, въпреки че разбрахме къде си го намерила. Всеки път казва, че му е за последно, обаче пак продължава. И последния месец го изпратих при анонимните алкохолици. А, да си пие с тях. Обърнах се към вас, защото мисля, че той продължава да пие, все по-рядко се прибира. Ами да, защото си го изпратила при анонимните алкохолици, които също имат проблеми с алкохола. И сега знаеме как действа това в САЩ, но в България обикновено човек си търси компания за да пие. И ти буквално го изпращаш при тази компания, с която да пие. Или много късно, или въобще не се прибира. И... мисля, че се е събрал с лоша компания. Оха! Ама сам ли се е събрал или ти си го събрала? Не обръща внимание, не иска да правим секс. Вижте как се опитва да играе, че е тъжна, че е съкрушена. Няма сълзи, но прави така. Не плаче, но прави... Това е защото не е добра актриса и не може на сила да се разплаче, но все пак иска да покаже, че е тъжно и гадно, въпреки че дори не познава човека, за когото говори. Не знам какво да правя. Е как да не знаеш, много добро решение си взела. Подозираш, че мъжът ти изневерява, отиди в телевизионно предаване и го разкрий пред цяла България. Име Владимир Игнатов. Години 29. На 29 години е този. Ясно е, алкохолът не прощава на никого. Професия доставчик. Доставчик, т.е. кара кола и има проблеми с алкохола. Нещо тук, нещо... Владо е започнал да си доставя все повече емоции. Въпросът е точно какви. Мислете, като си ги доставя сам, едва ли е тага? Владо посещава задължителните сбирки на анонимните алкохолици, които се провеждат в сградата на социални грижи в крайен столичен квартал. Малко след 18 часа групата напусна. Акацки излезнаха и отидоха да пият някъде. А от Владо нямаше и следа. Минути след останалите, заподозреният излезе в присъствието на неидентифицирана жена. Ами като не й дадете възможност да се идентифицираше, така. Детективите ни ги проследиха до магазин наблизо, откъдето те се заредиха с алкохол. След това се насочиха към малка градинка. Ето точно както каза, сбирка на анонимните алкохолици завършва с още алкохол. Там на осамотена пейка, двамата се отдадоха на общата си страст. Да разливат алкохол по земята. Не, аз мисля, че алкохолиците по-скоро си къткат всяка капка. Вие ако познавате някой алкохолик, може да споделите мнението си, аз понеже май не познавам. Или поне не до такава степен изпаднал алкохолик, иначе в България е трудно да не познаваш някой пиянде. Час и половина по-късно, двамата си тръгнаха в различни посоки.
И въпреки, че така се насвяткаха и бяха толкова неадекватни, след като си тръгна, нашия главен герой изглеждаше доста добре. В смисъл, изглеждаше както си изглежда, но се движеше доста добре. Няколко преки по-нагоре от дома му го чакаше жената от предишната вечер. Проверката на детективите ни доказа нейната самоличност. Лиляна Игнатова. Абе, добре бе, ма това, което правите сега там, не е ли незаконно да следите хората по улицата без тяхното съгласие? Не, говориме в страни от това, че е нагласено. Ама вие се опитвате да ни убедите, че не е. И тук да й давате името, айде лицето и поне е бурнато, ама не е добре това, което правите. Лизизи. Акцията по проследяване премина през по-малък магазин за алкохол, където заподозрените се отбиха, за да си подсигурят необходимия алкохол. А той сега като е доставчик, никога ли не ходи на работа, че през деня ходи да пие? Крайната им цел бе малка кръчма с маси отвън, където те си поръчаха само безалкохолни напитки. А останалото Владо наливаше под масата. Ах, каква е... Точно това е лисица. След около 40 минути заподозреният и неговата приятелка влязоха в неочаквано горещ спор, завършил с раздяла. Так му бяхме свикнали да ги виждаме заедно, бяха толкова хубава двойка. Отиваха си и изведнъж какво стана? Владо посети сбирката на анонимните алкохолици. Та, тия сбирки всеки ден ли се извършват там? Първо от сградата излезе Лиляна, а секунди по-късно заподозреният я догони. Двамата отново разпалиха спора помежду си. А това спор ли беше? Аз мислех, че танцуват. А Лиляна защо се облича толкова странно? Искат да покажат, че е много окаяна, така ли? Че понеже алкохоличка е абсолютното дъно. След няколко минути стана ясно, че Владо иска, а Лиляна му дава прошка. А финалът на вечерта окончателно убеди детективите, нахванати в изневяра, че няма да ви го покажа, но правят секс. Сега нищо не се вижда, но аз намирам за безвкусно това, че ни показват по телевизията, вместо просто да ни кажат, че нали, двамата правят секс. А той нямаше нужда, защото ние видяхме в какви отношения, същеше да е странно да не правят секс. Разследването, което проведоха, убеди напълно детективите ни, че пристрастеността на Владо не е само към водката. А, това беше разследване, направено от детективи, защото на мен ми изглеждаше все едно сте дали на някакви деца Nokia с фенерче и сте им казали да снимат тоя чичко там къде ходи и какво прави. Стана ни да се свържем с клиентката ни, за да й покажем резултата. Здравей, Нина, благодаря ти, че дойде толкова бързо. Ето това е онзи вроден вампирски сексапил, за който ви говорих. Сега ще видите как ще почне да й говори точно все едно. Иска той да бъде следващия и анонимен алкохолик. А друг е моят въпрос, защо трябва да се среща точно пък през нощта? Причината да те повикаме толкова късно, че за нас преследването на твоя приятел приключи. И чай са, това ли е причината да я повикате толкова късно? Не може ли да я повикате на предния ден или вие сте толкова големи интриганти, че нямате търпение просто да я видите реакцията? Ето какво заснехме. В този момент водещия показва кадрите на момичето, може би целта е тя да им реагира по някакъв начин, тя изобщо не им реагира. И само дето, ние досега сме гледали 8 минути от епизода, предстоят още 8, в които ние ще видим същото, което видяхме и досега. Аз съм ги изрязал, разбира се. Ако ти смяташ, че имаш какво да му кажеш, можем да отидем. Сам ли? Ако искаш да му кажеш нещо, ние ще дойдем и ще снимаме всичко. Не съм очаквал такова нещо. Какво нещо? Айде, разкажи. Я чакай, дали ще ни каже. Какво нещо не е очаквала? Че окаяно изглеждащият ти приятел Лисугер отива на среща на анонимните алкохолици, прибира се мъртво пиян вкъщи, мирише на женски парфюм и ти изневерява. Това ли не очакваше? Сега ще имаш възможност да го видиш него. Какво ще му кажеш, като го види? Той сега се опитва да й дава идеи, защото вижда, че момичето няма дар слово, ние отпреди малко усетихме. И понеже той иска скандала да стане грандиозен, сега ще й каже какъв да е сценария на него. Да? Окей. Там ли е? О, супер, идваме! Знаят къде се намира. Което значи, че ако искаме да ги изненадаме, да, отново. Ако искаме да ги изненадаме, трябва да сме много тихи. Ами ти добре се справиш, защото говориш така. И тая до тебе, дето две думи не може да обели, и тя добре се справя. Нали виждате какво говоря за Нокията с фенерче? И то даже фенерчето не е включено. Възможно най-ниско бюджетната продукция. Владо, ти си хванат в изневяра. Владо не е много трогнат от този факт. А на Христо това ли му е кетчфрейза? Ние можем да му правим мърча, ако иска в конданс. Ти си хванат в изневяра. Разказвай. А, тук става меле. Ама вижте, на това меле много щеше да му отива една фонова музика, такава агресивна.
Айде, аз ще я добавя. Вижте какъв им е боя. Те просто си им казали всеки да си намери другарче и да се опита да направи нещо с него. Че по този начин не можеш да ви кажеш истина. И каква е сна според тебе? Взел си си 30 см сандвич. Ти си свикнала с мен. Ето сега ще видите нагледно актьорската им игра колко е добра и каква е истината според теб. Не е такава каквото тя знае. А, това е знаете. Тя те обича. Разкарай се от това нещо, бе. Не е на истина, е съвсем друго. Тя мисли, че ти си спрял да пиеш. Тя те чака вкъщи всеки ден. Мисли? Ме тя всеки ден го праща на спирка с другарчетата му по чашка. Така да, анонимните алкохолици. И като го гледаме как се прибира и залита, дали си мисли, че той е спрял да пие? Тя е излагала родителите си, за да бъде с тебе. И какво е получил в крайна сметка? В крайна сметка получава лъжа. А, те продължават двете да се правят, че се бият. И в момента тази жена там е много наранена, искам да ти кажа, от теб. Не от нас. Отива да ги застреля и двете, писнало му е. Човека просто иска да си пие водката с някой, а оная беше тръгнал да прави секс с него. Да. О, не, започва сърцераздирателния момент. Ей, буклук, скапам долен. Да не тупиш. Ето той даже тук се вижда как се смее. Айде, разбирам да е нагласено, разбирам да има някакъв сюжет, ама могат поне по-малко повече да се постараят тук. Това страдание ли е или си бърше очите, защото някой го е наплюл? Или много му свети? Бре, ти знаеш ли, че това мъж има сериозна връзка? И разбира се, водещия да отиде да изинтриганства и там, където няма никаква интрига при любовницата, която просто седи и си мълчи, той може и нея да иска да я забие. Ти знаеш ли какво се случва там? Въобще интересуваш ли те това? И вие сте наранени. Но аз не го изживам по този момент. Да, защото тя е в сериозна връзка, тя живее с него. Сериозна връзка, те не са ли се запознали в някаква кръчма и два месеца по-късно да се развива действието сега? Ей, ей! И никой не гъква. Толкова нетипично, няма никой да каже спри, не я би, остави, а те двете нещо да си пищат. Всичко става толкова мълчаливо, защото на хората тук им се спи. Края на работния ден, края на снимките. Това беше най-пиянското дабване, което съм виждал. Нищо ми няма да кажеш. Уха! Ако го удари, всъщност изобщо не ми пука. Абе, пиянство, колко години бях с тебе, а? И какво бе? И какво? Не. Да, следваща реплика, моля. Как очакваш да реагира тя при положение, че ти има такова доверие? И сега и се налагаше да се бие с жена, с която ти си всяка вечер. А не се е налагало, тя май по собствено желание се биеше. Първо, това не е медиен проблем. Второ... Я, не мога да повярвам, че най-мъдрия в епизода беше тоя коцкър. Наистина не е медиен проблем и това, че го давате по телевизията е толкова тъпо, дори да е по Дайхман ТВ. Това засяга мене, не е... Засяга и другата жена. Другата, как се казаше, ние се запознахме преди малко на снимките, как беше... Засяга и нас, защото... Какъв начин засяга, защото си изкарвате парите от това нещо? На какви сте вие? Да си изкарвате парите от хорошото нещастие? Мале, как им сипа? Аз съм вече на негова страна. Екипа и продуцентите и цялата продукция е нещо лисиче. Лисичници някакви, яме се разкарай малко, ела да се разберем. И това е пък малко биполярен, ела да се разберем. Аз се разкарам тук, не ме пип. Ялай, нещастието не сме го причинили, ние си го причинил ти. Ами да, само че вие го документирате и вие го излъчвате по телевизията, така че и вие сте виновни за това. Преми казвам, какво нещастие съм причинил? Нещастие на тази жена, погледни. Какво нещастие съм причинил? Тя да те види. Тя да жена не е получила това, което е искала. В крайна сметка го е получил. Кое? Аз не разбирам алкохолизираната ти логика. Ти е нормално ли си ги извикаш? Абе, я се разкарай с така, бе. Ти има и не си нормален. Еми, явно не съм нормален. Ама вече съм. Че ли какво вика? Дай се махнем тук, моля. Не знаменавай. Ми добре, тогава си какво слушам, като не искаш. Ми, поправи се тогава. Ми, и ти се оправя. Водещият така го гледа, се едно е на косъм да му изпие кръвта. Какво не заслужава ли едно, извинявай да кажеш, според тебе, или? Ами не, според мен не заслужава, според тебе.
Според мен заслужава да я кажеш поне едно извинявай. Това задълбочения разговор. Според тебе заслужали. Според мен заслужава. Според тебе заслужали. Според мен заслужава. Айде кажи, че си по-честен, нали, от примерно от мене, от нея, от Елте това момче, което ме спира, нали, да ти размаже главата в момента. Това, което ме интересува в момента, тя да знае истината, защото тя се обърнала за това към нас, а не кой колко е честен. Какво те интересува някаква непозната да знае истината, че мъжа и изневерява? Това е толкова често срещано. Умирай, бе! Идеален завършек на епизода. И ти. Поправям се, това е идеален завършек на епизода. Кое е по-лошото, че пи отново, че те излага или че се държа по този начин? Като какво? Абе, мани го този сексапил, говори малко по-ясно да те чуваме и ние. Какво е склонен да направи човек, когато една връзка го задушава? Но сме до там. Няма полука, няма смисъл от този епизод. Да видиме вторият епизод. Аз съм Христо Запрянов. И сега ще ви запозная с Цветелина, млада дама. Една от твоите ли е, бе? Подозира, че честите и пътувания в провинцията дават възможност на безработния и приятел да се среща с други жени. Когато един от двамата човека във връзката е безработен, това задължително ще влияе зле на цялата връзка. Защото когато човек е безработен, той обикновено скучае и гледа да се занимава с глупости. А вие съвсем забравих да кажа в началото, не забравяйте да оставите палец нагоре на този клип и да напишете в коментарите дали искате да реагирам още на това предаване, макар че изобщо не ми се иска. С Георгия се запознахме преди 5 години. Нашето запознанство беше доста интересно по интернет. А, супер! Значи, за втория ни случай с интересно запознанство. Няма да е кръчмата. Знаеш как да омагьоса една жена с думи, знаеш как те накара да се чувстваш добре, желана, беше адски забавен. Ами ти изглеждаш добре, не че искам да ти направя комплимент, защото не се познаваме и не е такава идеята, а и с тия 360 пина, които гледаме епизода, не изглеждаш чак толкова добре, но ти си хубаво момиче, едва ли преди това си се чувствала нежелана? Разбрахме да се срещнем, той наистина изглеждаше точно така, както си го представях. Не говоря визуално, защото снимки така или иначе. Ами тогава какво означава изглеждаше? Изглеждаше обикновено предполага нещо визуално, че се случва. Неусетно заживяхме заедно. Дойде момент, в който той трябваше да влезне в казарма. А, виж сега, виж сега. Това се е случило преди 5 години. Предаването е от 2008, т.е. той е трябвало да влезне в казарма през 2003. Аз мисля, че задължителната казарма е била прекратена някъде през 90-те, не знам точно кога. Бих казала психопатска ревност, нещо му прещрака. Не знам как да го кажа. Знам, че мъжете, когато са в казарма, им хрумват всякакви неща, когато са притиснати между четири стени. Да, така се раждат всички гейове. И нормално той да се държи по някакъв начин лошо. Ми то не е нормално, защото не е при тебе. Не ти влияе чак толкова много това, че се държи лошо, когато е някъде на майната си с други мъже. Когато излезе от казармата, нещата станаха два пъти по-лошо. Защото излезе с оръжия и знаеше как да ги използва. От години се опитвам да се разделя с Георги. Или се започва отново с заплахите, че той ще се самоубие. А, ми що за заплахи ти, доколкото разбираме, изобщо не си щастлива с него, да се самоубива? Или се започва отново с манипулацията, че ще тормози мен и близките ми. Напоследък имам съмнение, че Георги се вижда с друга жена. И какво ти пречи това? Нека си се вижда даже по-добре за тебе, така ако реши да бъде с другата жена, а не с тебе, ще остави да си тръгнеш. Днеска сценария и не е много добре нахванати в изневяра. Покрай моите командировки аз отсъствам доста често. Тоест, пречи ти да си тръгнеш и не иска да те пусне, обаче ти ходиш в командировки доста често, тоест би трябвало да имаш някаква свобода и да можеш да се махнеш оттам. Напоследък не дава никакви пояснения, къде отива, не споделя. Знам, че вие ще откриете истината. Ако има друга жена, това би ме разстроило, но ще ми даде достатъчна причина, основателна причина, веднъж завинаги да сложа край. Тоест днес мотивите на нашата главна героиня не са ама изобщо ясни. Тя много ще се разстрои, ако той изневерява, но ще бъде много щастлива, ако той изневерява, защото така ще може да си тръгне от него, но ще бъде и много нещастна, че той изневерява. След разговор с Цветелина, детективите, нахванати в изневяра, моментално започнаха разследването си. След като детективите ни поеха случая, установиха, че ежедневната програма на Георги включва посещения на букмейкърски пунктове и заведения с приятели. Ама той посещава тези заведения със собствените си приятели или просто посещава заведения, в които има някакви приятели, които са приятели помежду си, а не с него. Кратката разходка на Георги се оказа с интересна крайна цел. Явно впечатлен от нещо вътре,
Заподозреният сякаш не разбра, че прекара в магазина за възрастни повече от половин час. Ми впечатлен от... да. Аз никога не съм посещавал такъв магазин за възрастни. Поправете ме ако греша, но мисля, че беше по-модерно съществуването на такива магазини. То още тогава, през 2008. Мисля, че е доста кринжаво да посещаваш такива магазини и продавачката там да знае, че ти си взимаш, примерно, какво се продава там? Вибратори, бутплъгове. Видимо доволен от покупката си, той пое в неизвестна посока. А какво е точно му е видимо доволното? Така ли ходи по улиците? Броени минути по-късно, Георги достигна закрито кафене. След около час, Георги се появи в компанията на неидентифицираната жена от предишния ден на разследването. Пак ли е, както той каза, неидентифицирана? Това като предишната жена. Що за детективи сте вие? Два дена преследвате една и съща жена и не знаете коя е? От зорките погледи на оперативните ни работници не обягна факта, че тя носеше в ръка плика с покупките на заподозрения. Не, джентълмен. След като посети задължителния за дневната си програма букмейкърски пункт, разходката на заподозрения завърши в открито кафене. Там към него се присъедини и неидентифицираната жена от предишните дни на разследването. И вече съвсем се затвърждава нашето мнение, че въпреки това да е неговата любовница и да има главна роля за разследването и да е много важна за него, изобщо няма нужда да я идентифицираме. Те достигнаха отново до жилищния блок, в който Георги и Цветелина живеят. Там с позволението на клиентката ни обаче, оперативните ни работници, вече бяха инсталирали скрити камери, които ни позволиха да видим какво се случва в апартамента. Скрити камери, които сочат директно към спалнята им. Клиентката ни, на която изневеряват, искала това да се случи. Ама нали тя самата спи на тая спалня, нали тя се съблича там? Тоест, те няма ли и нея да я снимат също? Останете с нас, за да разберете какво ще предприеме Цветелина, след като разбере цялата истина. И сигурно долу под камерата така по три ръчички сте. Да видим какво ще предприеме. Причината да те повикаме е, че имаме достатъчно доказателство по случая с твоя приятел. Сега искам ти да ми кажеш дали си готова да видиш тези материали. И как ги омагиосва, обаче па и миналата и тази не изглежда да се едно ще му вържат. Той па толкова да е съблазнителен, така и Галин щеше да свали в черешката на тортата. Готова съм. Това заснеха детективите ни. Това са кадри от третия ден на разследването. А, да, на такава дигитална камера. Няма нужда от някаква мултимедия. Даже няма нужда и от лаптоп. Ти, абе, вие направо с тази продукция, всичко е така се прави на тъгъдък. Георги излезе от вкъщи. Толкова много болко съм изпитал и след всичко това да преживея изневяра това. Е какво? Нали той те тормози? Нали не искаш да бъдеш с него? Какво ти пука, че ти изневерява? Цвети, причината да те повикаме толкова късно е, че знаем къде е Георги в момента. От теб зависи какво ще правим сега. Искам да го видя директно да му кажа. Ясно, бре, не трябваше да го убеждавам дълго. Защо не искам да го виждам повече? Предупреждавам те обаче, че той пак е със същата жена, която... Не ме интересува. Yes, не я интересува. А тя нали се страхуваше през цялото време да го напусне, защото той я заплашвал? А сега ако я заплаши, какво? Казваш, че си готова да прекратиш всякакви взаимоотношения, но преди това ми каза, че те е страх от него, че... Да, и аз открих тази дупка в сценария. Много си наблюдателен. Имаше един месец непрекъснати разговори, денонощен тормоз на мен, на близките ми, до момента, до който той знаеше общо взето моята програма, кога се връщам от работа, кога отивам на работа. Ами да, защото това е мъжът до тебе. Трябва ли да бъдем изненадани, че знае твоята програма? Дори тогава, когато крещях и в крайна сметка, сигурно от 10 или 15 минути. А, така, отново нощно време. Те защо винаги се снимат през нощта? Не знам. Може би просто искат да се възползват от фенерчетата, с които ги светят. И сега да чуваме този кетчфрейс, който отива на мърча на Христо Запрянов. Георги, ти си хванат в изневяра. Чакай, колко хванат? Що трябва по този начин? Физически номера. А? Как не те е срам? Не ме покъсвай повече! Не ме пипай повече! Тук беше! Знаеш какви неща и се наложи да види? Айде пак с маслото в огъня. Една секунда. Ало? Как можеш да прибираш вечерта при мен, след като ходиш и ми изневеряваш? Че нормален ли си? Що трябва по този начин да го правиш? Нападай го с думи, не физически. Нападай го с думи. Тя е доста по-малка от него, дори да го напада физически, какво пък толкова ще му стане? Виж какво, съжалявам те. Това, което защо видя, да ме съжаляваш? Защото такива изнащата, когато е силна, с думи, но не е физически. Така. Обаче антагонистите в тия епизоди имат много добър поинт. Много добра теза, така да се каже. И успяват да сложат
главните ни герои в малкия си джоб. Това ще искаш да го нараниш, нарани го с думи, но не физически. Ти окей ли си с това да бъдеш любовницата? Аз каква съм, това тебе не те интересува. Не, напротив. Да бе, чули бе, чули бе, вампир. Нищо не ти е дава. Никога тази съм нищо, тя не ми го е дава. Това ли си молиш непрекъснато, букук с букука ти? Как не те е срам? Погледни си ти на кво приличаш. Е, кво да се погледна на кво прилича, като това е твоята жена? Това ако мислиш някакви лоши неща за нея, то това е лошо и за тебе. Клиентката ни Цветелина предпочете да се концентрира върху собствения си живот, вместо да играе трагична роля в този на приятеля си. И аз какво, компот ли да й отворя? Да предпочита каквото си иска семия тая. Ако вие също се съмнявате, че нещата във връзката ви не стоят така, както бихте желали, не се колебайте, а се свържете с нас. За да може какво да стане? Вместо те самите да си хванат, че партньори им изневеряват, това цялото нещо да го дават по телевизията, така ли? Аз съм Христо Запрянов, ще се видим отново в следващия епизод на Хванати в изневяра. Така че това беше епизод за днес. Какво да кажа, мисля, че беше нещо различно. Аз се опитвам да разнообразявам често тази година, може би виждате. Напишете долу в коментарите какъв искате да бъде следващия епизод, на какво искате да реагирам, кое би могло да ви се стори интересно и разбира се кого искате да поканя. Това беше днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Двете ми книги, Лисица и Чифт, както и целият Мъци мърч, можете да намерите от екраните пред вас. Също там можете да се абонирате за Мъци канала с камбанка, като така ще сте сигурни, че няма да пропускате бъдещите Мъци клипове. И разбира се, можете да видите предишния клип, който съм качил, и в канала може да видите всички клипове. Има и един такъв плейлист с всички епизоди на Развъдник за лисици, като този мисля, че е 152, така че ако ви харесват реакциите, имате за цяла година да гледате, ако това е първият клип, който гледате от Развъдника. Ще се видим с вас отново, аз това не знам дали ще бъде качено в петък или във вторник, но следващия петък или вторник и чао от мен! И не забравяйте, пазете се от лисици!